хубаво, че още малко циганско лято да изкараме. Още малко циганско лято, да се огои до Витъка. Ама ни дървата наряза. Напълни ги, чакам само да застуди. Нали знаеш на човек какво му трябва през зимата? Как да не знам, бро? Свинско, Винско и на топло газинско. Нали така беше? Тая е страшна. Тая е страшна. Иба, тая как играе. Момче, можеш? Момент. Имам ли нещо по устата? Тук е едно бяло. Не. брада имаш, брада. Брада имам, знам. Така. Ма какво става, момче? Де пита. Плашина. Абе, момче, тъй като те гледам, правиш горе, да не си се задавал нещо, Дете. Значи, аз съм много запален габар. Сега ходя по бъра след тези дъждове, паднаха страшно гъби, ма това манатарки, ма това рижики, ма това пачка. Казвам ми, ще се побъркате. Ама ти мала, те са отровни. Отровни, аз ги познавам, специалист съм. Обаче ходя си ти казвам в гората и какво да видя, ето тук към края на селото, една страшна мадама пасе едно стадо коне. Викам, хубаво сега, нормално момичето пасе коне, добре, ама на гърба и 2 хилки за федербал. Представи си, 2 хилки за федербал. Айде, бе. Сега, аз съм окомуш момче, нали? Гледаме самичка така, седи една румена, засмяна, искай се на момичето, деца вика както и да е. Нали? Викам, айде моето момиче да направим тук едно федербалче с тебе, така, так, на къс пас, пък тя викам, що не бе байно? Що да не направим, вика, един федербал? Викам, ма ти моля ли да играеш? Мога бе байно. И аз викам, добре, моето момиче, ама сега, ако аз те победя, там ще дойде с мене зад храстите, едно джиджи-биджи, набързо да направим. Ако ти ме победиш, аз па ще мина да издухам всичките коне. И какво стана после? Ко стане? Бах, как играе федербал, тая ти казвам, страшно! Как играе федербал? Как играе федербал,